когато си актьор, ти се скриваш зад маската на един персонаж. Тоест ти, личността и персонажа сте две различни неща. Ти се разграничаваш от това нещо и примерно и много често славата на актьора е свързана с определена негова роля в определен филм, а не с него като личност. Докато когато си музикант, ти си себе си. Ти излизаш и аз, примерно, като певица в първите си стъпки, това беше ужасно за мен, защото аз страх ме да бъда уязвима. Нали, много пъти съм била наранявана, като всеки един самосъхраняващ се човек. Нали, това ми създава дискомфорта. Ти, когато си на сцената и си певец, ти трябва да си 100% уязвима. Да. Ти трябва да се разтвориш и нали, това съм аз. Нали, това е. И за това мисля, че на певеца му е много по-трудно да е, защото той е това. Той е продукта. Той е нещо, за което се говори, той е това изкуство, той го създава, той го пресъздава, той е.